Когато усети първите удари от секирата на Рашо дървото, цялата тъга на света се събра в малките и свити иглички. Започна безсилна да се мята, наляво надясно, но не успя да се спаси. Наоколо се бяха насъбрали много други, но никой не се застъпи за нея. Седяха кротички и извъртаха поглед. Те също бяха свили малките си иглички, но не от болка, а защото не искаха да слушат стенанията й. Тя отвори очи чак в отрупаното селхички ремарке на Рашо и веднага разбра. Беше истина. Да, наистина. Легендата гласеше, че когато малките елхички биват отсичани, тогава малките им душички успяват благодарение на коледния дух да останат живи до Коледа. За първи път успяваше да види толкова голяма част от гората, всичко наоколо беше ново за нея. И малките брезички, за които само беше слушала и вековните букове, с нетърпение чакаше и града. По Коледа бил украсен със светещи топки. Някога група си нигърчета беше каснала отгоре. Бяха започнали да клюкарстват за него. Ах, колко щастлива се чувстваше тогава тя. Слушаше за колите, за влака под земята, за странните същества, които понякога са добри, а друг път пък ставали лоши. Никога не можело да разчиташ на тях. Хора, така ги наричаха. Чакаше да види реката. Леле, колко чакаше да види реката. Синигерчетата бяха разправили, че в реката имало птици, които плуват и понякога даже ти махат за здрасти. Когато камионът на Рашо дървото спря, тя седеше с потила дъх и чакаше. Чакаше приключението и да започне. Усети грубата му лапа върху стеблото си. После полетя към земята, там постоя няколко минутки. После усети как Рашо изъби две кръстосани пръчки в стеблото и застана изправена. Огледа се. Наоколо бяха застанали някои от нейните приятелки от гората. 3 часа по-късно още си седеше на все същото място. Започна да се притеснява, защото искаше да разгледа толкова много места из града, а до края на коледната магия оставаше 1 ден. Искаше и се час по-скоро да започнат обиколката и накрая да стигнат до реката, където щяха да видят плуващите птици. Разни хора минаваха покрай нея, оглеждаха я, после взимаха някои от съседките й. Малката лхичка дори не предполагаше, че ако до края на деня никой не я купеше, Рашо щеше да я изхвърли в задния си двор, където с една малка клечица щеше да си устрои коледна клада, както правеше всяка година с елхичките, които не успяваше да продаде. Не знаеше, че ако никой не я купи, никога нямаше да види нито плуващите птици, нито каквото и да било от друго, освен задния двор на Рашо дървото. Рашо потърка ръце, пребори печалбата, погледна към часовника си и започна да мята една подир друга елхичките в ремаркето. Тя не разбираше какво става, защото бяха прекарали цял ден без да се разходят, без да видят нищо и сега пътят към Рашовата къща минаваше през една малка брезова горичка. Там белите стройни дами гледаха към малките лхички и плачеха. Знаеха какво следва. Рашо започна да разтоварва лхичките в двора си. Натрупа ги една върху друга и бръкна в джоба си за запалка. Нямаше. Налагаше се да отиде до къщата. Влезе и я взе, беше на перваза на прозореца. С бавни крачки стигна до натрупаните, нищо не подозиращи дървета. Клекна при най-долната лха и штракна с запалката. «Рашо! Там ли си, бе?» Чу се вик. Викът идваше иззад оградата. Беше Ванката, съседът. «Рашо! Там ли си, бе?» «Тук съм, бе, стига, вик. Рашо, весела Коледа, съседе!» «Весел и на теб!» «Абе, виж сега, обещах днес на жената, че ще изземам дръвче за Коледа, ама не успях. Да ти се намира нов повече?» «Имам, чакай, ще ти дам». «Е, спасяваш ме, брат! Нямаш ядове!» Толкова и стана приятно, когато Рашовата десница се стовари отгоре. Понесе се във въздуха, като малките си нигерчета, но бързо се трополи от другата страна на стобора. Там я грабна в Ванката и я понесе към съседния двор. На вратата я посрещнаха 2 хлапета, които веднага извадиха 2 пълни сиграчки кашони и започнаха да я кичат. Малко я беше гъдал, когато малките ръчички шареха по цялото и тяло, но тя беше щастлива. Когато приключиха и тя се погледна в огледалото, не можеше да повярва на очите си. Наистина беше красива. Цялата светеше, а звездата на главата й сияеше. Синигърчетата не бяха лъгали. Вечерта цялото семейство вечераха заедно и я гледаха. «Мамо, мамо, нали е красива?» питаха те. «Да, очарователна е», отвръщаше им тя. Вечерта децата си легнаха. Ванката дойде последен при нея, клекна, погледна я в очите и сложи някакви неща в краката й.
бяха подаръци. Мерси, прошепна ухичката.